Така, привет! Правя кратко представяне на нещата, които ще изпратя. Ето това е класическия трансформат FZ1 на Pico. Това нещо тежи стабилно. С него можеш да управляваш влакове, посоката, съответно така спират, и стрелки. Като променливото токовата част излиза от тук, правотоковата част за влаковете, за управление на влаковете излиза от тук. Ето тук е показано локомотивчето, тук стрелките. Това са бутони за управление на стрелки. Като едно такова нещо може да управлява до 3 стрелки, защото всяко от бутончетата е за едната или другата посока на стрелката, така че тези двете са за една стрелка, тези двете за втора, тези двете за трета, всъщност както ги свържеш тук. Един от изходите на трансформатора, от тук да речем, отива на общата клема тук. Тя всъщност се разпределя към останалите. Тоест, към тези се връзват изходите от стрелките. Не от стрелките, от автоматчето за стрелката. Автоматчето има един червен изход и два черни. Червения се връзва на едната част на трафа, да речеме тук. Както казахме, тук се връзва към входа на бутоните. Червеното се връзва тук и съответно двете черни на автоматчето се връзват, да речем, едното тук, едното тук. И по този начин се затваря или едната бобина, или другата бобина, като тук всъщност вътре са две бобини. Едната дърпа в едната посока, другата дърпа в другата посока. В комплектчето има две болчета. Ето ги тук и тук се слагат на тези ушенца, всъщност, където се закрепват за стрелката, като при закрепването трябва да се спазва условието, че тук това, което щрака, всъщност, ето тук, то може и ръчно да се превключва. Ще го видиш, има една превключвалка отгоре. Всъщност езичето, което излиза от стрелката, влиза ето тук вътре. Или тук беше, не помня. Така, ще го видиш. То така или иначе си се намества. Първо ръчно проверяваш дали превключва стрелката с тук това стърчащото нещо. Ето тук отгоре. И ако всичко е точно, завиваш болченцата, свързваш и си ти. Това е от мен.